Младежи разработиха първата интерактивна книга-игра за правата на човека в България. Играта се казва Справочник. Проектът вече е представен в няколко града в България. Повече за тази идея и ползите от нея ще разберем сега от Райчо Райчев, който е ръководител на проекта. Добро утро! Добро утро на вас, добро утро, зрители! Да обясним сега първо какво представлява книга-игра и какво точно ще видим в Справочник. Ами, на първо място, съвсем привидно изглежда, това е една обикновена книга, в която съответно има текст и така нататък, но всъщност самата книга е обвързана с онлайн платформа, където младежите нон-стоп се прехвърлят от онлайн в офлайн среда, където всъщност разбират малко повече за своите права. Към кои права искате да насочите вниманието на младежите, кои непременно трябва да познават и защо не ги познават, е важно? Основните права, които са засегнати в книгата, са достъп до образование, здравеопазване, работа и труд, най-най-основните, нали? Съответно, впоследствие имаме свобода от дискриминация, свобода от събиране и сдружаване и е, може би, едно актуално право, което спрямо изборите се засяга, е правото на участие в обществени въпроси и дела. Това са като 8 нива, които трябва да минем в играта. Точно така. Всяко едно право е различен раздел в книгата, като те на този етап не са взаимно свързани, идеята ни да ги направим взаимно свързани, да можем впоследствие, когато играем играта, да си представим как би изглеждал един свят, примерно без достъп до образование, но с право на работа и труд. Интересуват ли се младежите наистина от тези права, които имат, за да могат съответно и да ги упражняват? Мисля, че до някаква степен да, но точно това е способа, с който всъщност ние искаме да активираме тяхното желание и интерес към тази тема. Да, защото сега все по-често си говорим за това до каква степен младите са ангажирани с това, че имат право на глас, че могат да гласуват, че е важно да упражнят правото си на глас след като го имат, а не просто да решат, че от тях нищо не зависи. Според мен това е тенденция, която трябва ежедневно всъщност да се развива и да се упражнява, за да може всъщност и идните поколения да упражняват правата си. За кои младежи е насочена играта и можем да отворим, примерно, някоя страница и да видим каква е задачата и въпроса, примерно, някои от загадките вътре. Така, произволно. Добре, отворих на правото за свобода на словото, съответно... Точно, нали? Точното място, така че да. На правилното място сме, съответно загадката вътре е коя европейска страна е първа по свобода на словото в Европейския съюз през изминалата година. Съответно, младежите на възраст между 14 и 22 години, там има казуси. Във всеки един казус те са разделени на роли и заинтересовани страни, така че колективно да могат да вземат след успорвана дискусия заедно решение. И има различни загадки, които те трябва да отключват, да не могат да достъпят онлайн съдържанието. Сега те могат ли да ползват интернет, да проверят коя е страната, която е на първо място? Могат. Това е идеята, да може да имаме хем любовта към книгата, хем и любопитството към технологията. Ай, да могат и да имат тази дискусия, в която ще обсъждат, ще дават своите идеи, всеки ще казва, аз знам, че да кажем тази страна е първа по свобода на словото или пък другата, за да стигнат до един консенсус, нали така? Точно така, да. Това ли е основната идея? Учене чрез преживяване. Да прочетем нещо в книгата и съответно после пък да... Да, самата книга игра е разработена на различни когнитивни и социални теории за учене, като всъщност спомага ученето чрез преживяване и правенето на игровизирането на образователния процес, така че да има по-голямо въздействие върху учащите. Представили сте книгата в няколко градове в страната, в кои други предстои да я представите? Точно така. Представихме книгата в Перник, Враца, Добрич, Бургас, Севлиево, Габрово, Пловдив и Стара Загора. Остават съответно София. Като самия справочник е важно да кажа, че е безплатна и може да се достъпи, като хората ни пишат на страницата в Facebook Фондация Смисъл 3, тъй като проектът е реализиран от Национален фонд Култура. Сега, понеже може би в много училища представяте тази книга игра, като е насочена между 14 и 22 годишни хора, това означава ли, че могат класните ръководители да ви се обадят, да кажат, трябват ми 20 бройки за моите ученици, има ли толкова бройки общо взето? Точно така. Идеята на играта е да може хем да се играе в клас, хем и в неформална среда, така че тя да бъде подходяща най-вече и за часовете по гражданско образование, тъй че всички учители, които са с
които са ангажирани с темата за гражданско образование. Мога да часа на класа да поиграят малко. От кои свои права се интересуват най-много младежите? Това, което ви прави впечатление на вас, с тях общувате се пак и те ви дават обратната връзка. Най-много ги вълнува, естествено, достъпа до качествено образование. От една страна, от друга страна, тема, която много ги вълнува, е свободата от дискриминация, тъй като там засягаме различните видове дискриминация. Нали, нетолерантност също така. Да, нетолерантност. И това са теми, които ги касаят, за да могат те да се чувстват спокойни, включени и пълноценни. Тук идва въпроса, колко време подготвяхте тази книга игра и как да сме сигурни, че пък всичко е проверено и тези данни, които са в справочника, са актуални и верни. Супер. Самата книга игра сме разработвали близо 8 месеца, като вътре има... Механиката на подобен продукт е доста сложна, тъй като трябва всичко да е много навързано. Правили сте и тестове с... Естествено, правихме тестове, разработки, така че да може да видим дали работи самата механика, клипчета, дали се навързват самата информация. Обикновено е по статистики данни на Евростат или на някоя друга европейска статистическа агенция. Колко е голям екипът, с който работихте по цялостното създаване на този справочник и планирате ли да има, да кажем, втора част? В която втора част акцентирате върху други права. Екипът е основно от млади хора, ангажирани с темата за гражданското участие и образование. Всички от тях са много активни, с различни профили. Някои снимат, други провеждат обучения, трети просто управляват проекти, но са много ангажирани с това да могат да разширяват съзнанието на младите хора в тази посока. А дали планираме да има втора част? Да, планираме. Най-малкото, което трябва да интегрираме обратната връзка от досегашните хора, които се успели да играят и да можем съответно да направим вече взаимовръзките. Искаме да може да хората да си представят как би изглеждал наистина един свят, примерно, без... когато липсва едно право, да може да се изследва взаимовръзките между личните права и да си дадем сметка, че всички права са важни и трябва да ги отстояваме. Защо избрахте справочник да се казва тази книга игра? Просто защото справочник е като помагало, а има заигравка право, справочник, така че да може да бъде в полза на познанията за правата ни. Виждате ли вече полезните ефекти от този справочник, от това как се отразява и на младите? Да, със сигурност това, което виждаме е, че младите хора много се забавляват, докато играят. Искрено се смеят, забавляват. А пък и научават нови неща. Научават, защото те самите си дават сметка, че когато влязат в обувките на другите, т.е. когато влязат в различна заинтересована страна, успяват да погледнат на ситуациите от различен ъгъл и това им дава възможност да бъдат по-приобщаващи, по-толерантни. Ами да пожелаем на всички успех, които ще играят играта, да минат през всички 8 нива, така да ги кажа. И много ви благодаря за този разговор.